Кои са отделните етапи на раждането? Раждането преминава през три етапа. Първи етап – шийката на матката ще се разшири до 10 см, което е достатъчно, за да премине главата на бебето през нея. То е най-дългия процес от трите. Пълното разкритие може да отнеме часове, дни, дори седмица. Контракциите обикновено започват бавно и болката изглежда поносима. Те ще се усилват като продължителност и ще скъсяват интервалите, докато не бъде постигната целта от 10 см разкритие. Втори етап. Бебето ще премине през таза и ще се роди. Продължителността на втория етап не е еднаква при различните жени. Може да се наложи да напъвате няколко часа и, ако имате късмет, само няколко минути. Ако имате поставена епидурална опойка, то тогава се вслушвайте в съветите на вашата акушерка. Тя ще ви каже, когато е дошло времето за поредното усилие от ваша страна. Трети етап е раждането на плацентата и да се надяваме най-лесния, но и най-отговорния от трите етапа за вас. Може би така силно желаете да прегърнете вашето бебе, че дори не сте забелязали началото на процеса. Тогава трябва да ви бъде направена инжекция с метергин, за да се ускори този последен етап и да се наложи да напънете още съвсем малко.